И здравейте, приятели, аз съм Стинуей и добре дошли в днешното видео на House Flipper 2. Преди време, когато още стримвах във Facebook и стримвах по 8 часа на ден, успях да превъртя или да стигна до ниво на House Flipper 1, в което е доста така крайно вече скучно ниво, където мислите се повтарят и преповтарят и преповтарят. Та много ми е интересно сега какво ще видим в House Flipper 2. Но преди това ще ви помоля да се абонирате за каналът ми, защото повече от 50% от вас, които ми гледате видеята, не сте се абонирали. Така че какво чакате? Шибайте subscribe бутона, ако това видео ви хареса, ударете му лайка, ако не ви хареса, дизлайка. Пишете долу в коментарите дали искате още епизоди на House Flipper и приятно гледане. Сега! Днес започваме с това да си напишем името в играта. Да си изберем мъж или жена. Естествено избираме мъж и цъкаме Select профил. Значи създадахме си нов профил в играта. Можем да създаваме различни профили в играта. Не знам какъв е макса, но и не ме интересува. New game. О, добре, събуждаме се. И изключваме алармата. Събуждаме се в нашата къща. Ставаме и имаме някакви инструкции за движение. Добре. Добре, преди всичко искам си пипна малко настройките. Ами добре, имах нужда да си пипна настройките по играта, защото мишката беше изключително бавна. И в момента не е особено бърза, но е доста по-добре. Виждам как имаме някакви супер много детайли по играта и нямам търпение да видим колко по-детайлно са направили втората част, но определено мисля, че живеем в някаква тежка кочина. Мизерно. Добре. Open. Това тук е... Добре. Ами най-вероятно в някакъв момент ще се... Ще се наложи да поуправяме нашата къща, която всъщност не е никак зле. Не знам дали можем в тази част да бутаме стени. Съмнявам да не можем, нали, естествено, но ще разберем в последствие. А до тогава ще има да поработим доста. Така че ако искате още епизоди на тази игра, не забравяйте да си пуснете камбанката, за да не изпускате и следващите видеа, които качвам, дали са на тази игра или на някоя друга. Ви обещавам, че ще бъдат интересни. Сега, я да видим какво имаме тук. Имаме задачка за от Том Марино, който ни звъня в началото, при да влезнах в настройките. Но нямаме ли някакви други задачи за изпълнение? Не, нямаме. Ами, я да видим какво е това нещо. House flip, трябва да флипнем цялата къща. Help me to clean it up. Добре, трябва да му помолим да изчисти и разни други неща, така че нека да започваме с задачките. Много обичам Field of View-то в игрите ми да е поне 90-95, защото човешкото око в реалния живот е някъде там. Има статистика и в интернет може си проверите, преди като търсих в интернет. Бях намерил такава статистика, където казва, че в спрямо игрите човешкото око е 95 field of view. Заради това, че имаме две очи в играта, реално се едно гледаме през едно. Затова е малко по-странно, нали? Но на нас мозъка ни компенсира това завъртане, което е по-странно такова, но пък vision point-а ни е по-голям. Сега, общо взето трябва да изчистим тук, но как да си пусна... Оле. Тук. Моля си отворя таба и да... Няма да разбера какво трябва да изчиста. Cell. Trash. Добре. Тук има, даже има отстъпки, чакайте малко. Ма това са някакви... Моля, клякам. Не мога клякам. Мога. Добре. Това са някакви много странни стъпки. Тук е някаква тежка мизерия. О, Боже Господи. Това е... И нещо е ровило тук. Дали ще го намерим, някакво чудовище е влизало. Казвам и на... Не знам какво е това. Определено е...
някакво вличуго. Не е нито котка, нито куче. Това е нещо тип крокодил. Е избягало от прозорец. Искам да излезна отвънка, за да разбера какво се случва. Определено. Ми е много интересно. Мога ли да намеря това животно? Най-вероятно го пише в имейла. Не знам. Но както и да е. Сега. Отваряме тази врата и започваме да продаваме. Кое мога да продам? Сел. Оле, оле, оле. Тук имам да продавам супер много неща. Трябва да изчистя. Но защо не го пише по някакъв по-нормален начин? Пъркс. Имаме и пъркове, които може да вдигаме. Добре, за по-бързо чистене, по-мащабно оцветяване, мине боядисване. Тук заредени на плочки, оле, за къртене, ще можем да къртим. Ами, добре. Ами, да започваме с продажбата на неща. Реално, има супер много неща, които трябва да продадем. Като отворя тук, ми показва реално кое трябва да продам. И кое трябва да изчистя. Не ми го пише, но ми го показва. Което е доста яко. И това си е отделно за всяка стая. Предполагам. О боже господи, вижте тук в менюто в какъв цвят е този надпис. А реално тук какъв е един такъв шарен, щупен. Тази саксия, нека да си я поставим. Играта сякаш изглежда доста по-добре от преди. С всички тези по-детайлни хитбоксове, които имаме. Това го искам. Е така да подредим. Добре, тази лампа да вдигнем. Все още сме чистач, реално погледнато. Така. Това тук ще го оправим ли? Ай, дръскотините изчистваме, много интересно. Ай, така. Винаги тия игри имат гличеви работи, които мога ги направя по някакъв по-различен начин. И голямото чистене с парцалче. Велико. Велико. Нямаме ли нещо? Моп, това онова с водичка по-бързо ще стане определено. Отвън трябва да видя дали има нещо. То трябваше да започнем първо от отвънка. След това да влезнем вътре. Но няма нищо. Има ли още нещо надолу? Нека да вземем каквото трябва. Този кош може да го вдигнем ето така. И да изхвърлим всичко, каквото... Просто слаб бутон цъкам. Тук имаме някаква книга. Нея ще я продадем. Тук има някакви течности. Тях ще ги изчистим. Така. Да изчистим течностите. И да продадем тази книга. Добре. Сега. Та саксийка ще стоя така е тука, а това нещо отива в коша. Отвънка сме добре на верандата. Изчистихме. Сега влизаме тук в кухнята да видим какво е положението и кое трябва да бъде изхвърлено и изчистено. Тук има доста работи за качва са по плота, приятелчета. Направо положението е мизерно, мизерно. Затова е хубаво да си затваряте прозорците, когато излизате от вас, особено когато знаете, че на мястото, на което живеете, има някакви по-пакостливи същества. Защото рядко котка да ви влезе в къщи и да ви направи така бъркотия. Благодаря, това е супер яко. За сега, тази втора част имам доста добри впечатления от нея. Гъбичката, моля да прибереме, така е тук. Някога съм маниак на тема подреждане. Има една супер готина игричка, между другото.
която е, о, трябва да изчистим и прозорците, имам тук да чистим още дивани, работи, която е, анпакваш разни неща, много пикселизирана, но е доста приятна играта, анпакваш някакви неща, и ги подреждаш в стая, не знам дали бихте имали интерес към подобна игра да гледате, по-скоро бих е играл на стрим, за да си комуникирам с вас, така. Тук има ли нещо за чистене? Този прозорец нека го затворим. Тук мисля, че всичко сме изчистили. Тук има някъде мизерно. Кю. Аха. Цъкаме Кю и виждаме мизерят. Къде има още мизерия тук? Да не бида тук отзад. Ето зад телевизора. Добре, тук вече нямаме нищо. Продължаваме напред, чистим килима. Та, ако искате стримове и още епизоди на тази There star for you, your client happy with your task, you can finish the job. Ние ще си продължим работата. Ние реално в момента вече може да си свършим работата и да кажем, готови сме, до тук сме, нали, изчистиме каквото можахме, защото клиента вече е доволен от нашата работа, но аз викам да приключим задачката си до край, а не да оставаме наполовина свършена работа. Не е професионално най-малкото. Та, ако искате стримове на House Flipper 2, ще ви помоля да ударите лайк бутона на това видео, за да съберем повече лайкове и ако съберем над 1000 лайка или съберем достатъчно гледания на това видео, най-вероятно ще направя и стрим, освен видеа, ще направя и стрим на House Flipper 2, където да се развиваме и най-вероятно стрима ще няма да е 20-минутно видео и ще е поне няколко часа играене на House Flipper. Защото игричката за момента ми допада изключително много. Определено. Тук какво искате от мен? Да изчиста прозорец. И да изхвърля буклук. Чистим прозорец. Чистенето на прозореца е доста по-бързо от първата част в началото. Има ли нещо? Всичко блести. А, тук има една стъпка. Всичко блести. Трябва да видим отвън. Ами мисля, че сме готови. Shift и Enter и завършваме задачката с 2000 коина напред. Това е супер яко и получаваме 2 звезди за свършената работа. Защо 2? Като свършим абсолютно всичко. Нямам никаква представа, може би времетраенето също има значение, не знам. Друга работа. Където Help Last Time имаме друга задача за теб. Трябва да помогна за моя приятел. Той купи нова къща. Трябва да си анпакни нещата. Добре, ами реално сега в тази задача трябва да анпакваме предмети от кашони, което ми е много интересно да видя какво ще представлява. Нещо, което много ме кефи в тази игра, за първото впечатление, което ми направи, но не го изкоментирах, е, че играта има по някакси анимиран вид. Мяза повече на Pixar анимация, отколкото на игра, която се старае да бъде реалистична. Не годи някаква супер реалистична графика, а по-скоро анимирана графика. Нека тук да изчистим, макар че май... плащат ни, за да изчистим, точно така. Този кош, буклук, трябва да... Отвори го. Да изхвърлим буклука в кош. Тук тази книга, нека да оставим на масата. Тук имаме лейка. Добре, моля да сядам. Щеше да готвим, ако можех да сядам. Някаква кака ни звъни. Джун хир. Аха. You're an unpacking person, right?
Tom said me to help and cleaning person I see say nothing. That's на твоите so nice услуги. You. You're about to improve my life so much. I Оле. Find time to do the unpacking yet. Okay. Оле. I'm calling to apologize for the state of the place. Оле. It's a bit messy. I didn't expect Tom would find help so fast. I didn't even think about cleaning up on my way out. Or, you know what? Since you're already dealing with my stuff, maybe you could clean the house as well? Да. I'm already on it. Така е, I love cleaning. Добре, казвам ми, че вече го правим. You know that? Wow. Ангел сме, Джад! Ние сме ангел! Добре! Добре, чат. Определено играта има изключително приятна атмосфера. Като в първи впечатления, първите 20 минути играта са ми изключително приятни за сега. Верно имаме да чистим изключително много, направо не ми се мисли. Но не мисля, че е чак такъв голям проблем. Много е приятна и чил играта за момента. Това нещо моля го преберем в гардероба, благодарим. Тук има неща за анпакване много. Траш много. Нека започнем с буклука. За чистене имаме ли прозорци? Добре. Така, събрахме си целият траш, много макефи как е изписано. Направи едно по някакъв друг начин, готин. Take item. Къде го сложим този item сега? Можем на прозореца, бат якото. Има ли още айтъми за прозорец? Това какво е? Нямам идея. И това нямам идея, какво е, някакви рибки. Добре, я да отворим другия пакет. Това е някакво мазило ли? Не, това е свещ, бе, колко съм тъп. Това е някаква свещ. Може да сложим, е тука горе. Добре. Искам този пакет да е тук. Стенен часовник. Някаква картина. Добре. Друга картина. Добре. Трета картина. Как тия картини са събрали в този кашон? Нямам никаква представа. Искам някой да ми го обясни. Но ако имате обяснение в коментарите, ако нямате, няма значение. Тук има вади някакви книги, които ще сложим ето тук. Ето така. Колко книги са перфектно да стават една до друга идеално. И сега най-вероятно тези кашони. Тези кашони. Мога ли ги сложи един в друг? Щеше да супер готино, ако можех. Добре. Това ли? Оставяме си кашоните така. Епа хубаво. Няма проблем. Аз нямам проблем с това. Да си оставя кашоните. Нека тази папка да оправим. Ето така. Ух, тук има супер много неща за чистене. Нека посъберем. Тук виждам, че има някой, който обича да прави фигурки от дърво. От всякакви неща. Което е доста яко. Между другото, аз също много обичам. И можете да намерите... не знам дали... За сега съм качил видеото. Първото ми видео в моят трети канал. Стинове Декстерите. За него ще намерите линк долу в описанието. Където правя разни арт неща, фигурки от глина, рисувам и прочее, така че ако искате, идете и проверете каналът ми и се абонирайте за него. Все още не съм го захванал да го правя супер сериозно, но така планирам. Perk Point, дигнахме някакъв Perk Point, което е доста готино. И тук имаме още супер нов буклук, но нека да си изхвърлим за сега този. Минавам през вратите, анимацията... Добре, ясно. Анимацията в играта е... бутафорна. Така да го кажем. Твърде много буклук. Добре.
Това може ли тази пътечка да е така изправена? Още туалетна хартия. Проблеми. Туалетната хартия винаги е хубаво нещо. Може ли да сложим така отгоре? А една върху друга. Една върху друга е добре. Така. Друго. Патенци. Патото е такава ваната. Що да не? Какво си ти? Някакво кремче. Ето тук вътре. Добре. Тази четка може ли да сложим вътре в тази купичка? Не, не можем. Добре, още някакви кремчета. Още някакви лакове, някакви женски неща. Изпуснал го някъде. Някъде го изпуснах. Нямам идея къде го сложих. Така, о, това е по-големичко, някакъв парфюм. Опаранка. Еш, това е много голямо. Аз мога да затварям боксовете. Добре. Добре, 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 добре. Тук това цялото мога ли да го... Оле, мога да... Това е мега добро. Мога да слагам разни неща. Ето, махам крешоните като ги затворя. Кой да знае? Нищо. Мога да слагам разни неща в разни кутии, примерно, и да ги места дабитър с кутиите. Е така. И я да видим сега какво имаме тук. Ух. Цял един нов рафт. Е така. Още един рафт. Е така. И тук другия рафт. Това е... Какъв затворен. Добре. Това е буклук. Ето къде има още буклуци. Съм ги пропуснал. Има вестници. Няма да преподреждам перфектно. Ама е тая кутия на ума дразни, че стои накриво. Това да го сложим долу. Това малко да го мръднем насам. И пак или им, че да го изправим така. Тук да преподреждам ли нещата? Не мисля, че е оптимално да го правя. Тук има някакви неща за... да, инструменти. Това са инструменти, макетно нощче. Това е пила някаква. Да, пила за дърво е това. А това мисля, че е длето. Не мога да зумвам, ако можех. Или ако има някакъв начин да зумвам, би било страхотно. Нека да обърнем този стол е така и да си ги приберем по-навътре. Но за играта, която ви казвах по-рано, че анпакваш разни неща и ги подреждаш, абсолютно същото е, само че е 2D играта там. И е доста готина. Интересна истината. Исках шкафа. Може би ако ги подреда малко повече, ще станат, ама няма значение тук. Я да видим какво ще изкара. Ууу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 уu Някакво такова се надигна и да погледна в тези високите рафтове. За да преценя, нали, къде и какво искам да сложа, но и така става. Трябва да видим следващият кашон, който е последен. Имаме някакви... други неща. И някаква книга. Която е за готвене най-вероятно. И затваряме и мисля, че сме готови. Тук имаме нещо. Тук имаме нещо. Нека да изхвърлим този кош. Квест. Трябваше имаме още някъде буклук в тази стая. Но къде е този буклук? Оп, намерихме го. На принципа спам. Така, тук имаме разни кашончета.
стари. И това трябва да го продадем. Добре. И това е външната врата. Задната врата, извинете. Така. Ами мисля, че сме готови вече. Аха, разбрах как имаме 3 звезди. Разбрах вече как имаме 3 звезди. Ами не трябва да пропускам задачки, които имаме да вършим. Явно на първата мисия с там, дето влечилото е влезнало, крокодила, дето е влезнал в къщата, сме пропуснали нещо и затова сме имали само 2 звезди. Но да, ето, завършихме днешният епизод. Цели 2 задачки, скъпи приятели. Играта е изключително приятна, изключително чил и както ви казах по-рано, ако искате още епизоди на тази игра и стримови специални за тази игра, ударете лайк бутона на това видео, абонирайте се за каналът ми, ако все още не сте, пуснете си към банката, за да не изпускате следващите видеа. Благодаря, че гледахте, пишете долу в коментарите мнение за играта и дали искате още да качвам на нея. Благодаря, че гледахте и до скоро! Чао, чао!